Tak, mogę sobie prawić. Ako czytasz, ako czytate, можете да разберете, че започвахме да използваме нейлонови торбички преди 50 години. Много време. И сега, всяка година, от целия свят, не само в Америка, както в филма, използваме 1 трилион торбички. Колко, кой знае колко е 1 трилион? Това е много. Да, точно така. Сега е друга петица със същия проблем. Кой иска да чета за всички? Шумно. Това е много, нали? И в щатите използваме много, както знаете. Но ние само използваме 10% от целия свят. Разбирате ли? Да. Ако в щатите използваме 10%, колко използваме в целия свят? Кой знае? 100%. Да, да. 100%, колко барели нефти е 100%? 12 милиона. Да, значи трябва да умножим по 10, колко ще стане? 22 милиона. Не, 120. Ето, браво, да. 120, да. В целия свят използваме 120. Това е нефта, който използваме да правим торбичките. Знаете ли, че това беше олио? Това е било нефт. Нефт. Значи пластмасата се произвежда от нефт. Знаете ли това? Не. Сега знаете.